Добър ден на всички! Казвам се Антон Качериев и съм част от екипа на Virtex ООД, като първо бих искал да ви благодаря за отделеното време и се надявам следващите няколко минути да успея да ви запозная с нашия продукт. Като същевременно при възникнали въпроси може да се свържете с мен или моите колеги на посочените контакти в предпоследния слайд. Днес ще ви представим една иновативна система, свързана с управлението на строителните обекти, като продуктът е наречен Hezit Build и е разработка изцяло на Virtex. Ще се фокусираме изцяло върху функционалността на самата система и какво може да ни предостави тя. Като цяло това е една система, състояща се от определена периферия, имплементирана в единна система Hezit, която е централизирана и ви дава пълен контрол над обектите от всяка една точка на света. Ще започнем с цялостен изглед на строителен обект, пресъздаден от нас, за да може и вие по-лесно да придобиете представа за какво иде реч. Както може да видите, на този слайд сме изброили какво може да ни предостави като функционалности самия продукт, а именно контрол върху входа и изхода на самия обект, контрол върху охраната, контрол върху обходен и предварително създадените маршрути, контрол върху техника и работници. В следващите няколко слайда ще разгледаме по-отделно всеки един компонент на самата система, която коментираме към момента. Започваме с контрола на строителните работници на входно-изходната точка. Как се осъществява контрол на входно-изходната точка? Както сами може да видите на изображението отляво, на входно-изходната точка има набор от периферия, чрез която се извършва самия контрол. В тази точка са монтирани четци, чрез които всеки един работник извършва своето чекиране, когато постъпва и напуска самия обект. За целта всеки един работник трябва да бъде оборудван с необходимия инструмент за това, независимо дали ще бъде карта, так, гривна. Това е вече въпрос на личен избор. Софтуерът има възможност да ни предостави справки, като например контрола върху самия достъп, информация за това кой кога е започнал и приключил работа, кои и колко хора има на обекта, кой кога е напуснал самия строителен обект, проверка за установяване на самоличност, което е допълнителна функция, проверка за наличие на алкохол, което е доста интересен продукт. На входно-изходната точка има възможност да се постави алкохолен тестер, чрез който да се извършват проби на персонала всяка сутрин и всяка вечер, когато съответно се постъпва и напуска строителен обект, като при предварително зададени критерии и прагове, ако съдържанието на алкохол в кръвта на съответното лице е извън тези прагове, входно-изходната точка се блокира автоматично, като същевременно се изпраща и нотификация до компетентните лица, натоварени с отговорността за контрола на сигурността в самото предприятие. Намираме се в един доста тежък момент, свързан с пандемията COVID-19. Разбира се, нашата система позволява и възможността за монтирането на така наречената термовизионна камера, която да ви дава пълна и акуратна информация относно това кой с каква телесна температура е към момента и дали има завишени прагове на тази температура. Разбира се, това е една допълнителна функционалност, която може би към настоящия момент се явява като една от най-важните, но разбира се, системата Hezit я поддържа и предлага на нашите клиенти абсолютно пълен мониторинг на тяхните обекти. Контролът на работниците може да бъде извършен по различен начин на входно-изходната точка, разбира се. Тук сме поставили два варианта. Разбира се, има много варианти, но един от най-често срещаните и широко разпространените е оборудвания контейнер, така наречения оборудван контейнер. Показали сме два контейнера, оборудван и необорудван, като разбира се тук опира въпросът о личен избор и възможности от гледна точка на това какво предлага и самия терен. На изображението отляво, както може да видите, предлагаме решение с оборудван контейнер, който включва абсолютно
цялата периферия е свързана с контрол. Говорим турникети, четци за отчитане на начало и край на работното време, алкохолният тестер, който също е поместен в тази кутия, която виждате на тази снимка. Разбира се, може и да ви представим един доста така опростен вариант на един контейнер. Цитирам и се фокусирам изцяло върху изображението отдясно. Това е един необорудван контейнер, доста по-различен тип от този, който към момента коментирахме, но както виждате, тук има възможност за поставянето както на периферия, може да се осъществява контрол и от самата жива охрана, която има отделна кабинка, вградена в самия контейнер. Вариантите са много, както казах, въпрос на избор. Преминаваме към контрола на входно-изходната точка, но този път за механизацията. Системата Hezit дава възможност да се извършва контрол и върху самата механизация. Как се осъществява това? Чрез поставяне на определена периферия, Hezit ви предоставя възможност за получаване на информация и справки в реално време за каква строителна техника влиза и излиза от самата строителна площадка, от кой оператор се управлява съответната техника, разпознаване на техника чрез LPR камера. Това е една допълнителна опция, която ви позволява, без да е необходимо операторите на машините да извършат каквито и да било допълнителни действия, чрез LPR камера и предварително създадена база данни с регистрационните номера на строителната техника, да се осъществява дистанционен мониторинг. Разбира се, предоставя възможността коя техника колко време престоява на този обект. Това е важно при сключването на договори с подизпълнители и ако заплащането се изявява в сума за машиносмяна, вие по този начин имате пълен контрол на това една техника колко време престоява на самия обект и дали е извършва съответната дейност, за която е наета. Като това се изявява едно допълнително, може би, но много важно решение, не само LPR камерата и контрол чрез LPR камера, а също така и контрола с така наречените Long Range четци, които може да видите ето тук. Въпрос на избор е дали вече предпочитате да бъде извършен контрола чрез камера или чрез четци. Но това не е всичко. Като цяло, нашата система предлага и мониторинг на строителната техника. Ще обърнем внимание изцяло върху това как се осъществява този контрол. Това е доста интересно решение, което ни позволява да извършваме пълен мониторинг над машините, като възможностите за следене са контрола на достъп отново на машината, кой оператор, коя машина управлява в реално време, контрол за присъствие в самата машина. Тук може би ще се наложи малко по-обширно разяснение за присъствието в самата машина. Ако да речем използвате GPRS система за следение на съответната машина, вие реално погледнато виждате позицията на машината и натоварването до някаква степен, но не виждате дали самия оператор е в самата машина. Разбира се, операторът може да остави машината да работи самостоятелно, т.е. без да упражнява каквито и да било функции, но с работещ мотор, но реално погледнато машинистът да бъде извън машината. Ние ви даваме възможността да осъществявате контрол дори и върху това. Като освен това има възможност да извършваме пълен отчет за съответните извършени операции на самата машина и моточасовете. Разбира се, предлагаме и мониторинг на машината от гледна точка на самото натоварване. Друга функционалност на Hezit Build е регистрацията и проверката на товар. Тук сме показали едно решение, свързано с контрол на товара, който носи самия тежкотоварен автомобил. Ако да речем на една база на строителя могат да бъдат извозвани различен вид суровини, пясък, чакъли, асфалт и така нататък, съответно строителят или инвеститорът притежава концесионен договор за черпене на подземни богатства, по този начин ние може да ви
помогнем, като ви осъществяваме постоянен контрол на това кой камион с какъв товар е напуснал обекта и не само. Опционално може да инсталираме и мобилна измервателна техника, която да следи самия тонаж, което само по себе си може пък да ви дава пълна информация за това, евентуално ако сте на концесионен договор, какво количество инертни материали черпите от самото находище. Как се осъществява контрол? Контрол се осъществява чрез камера, която е монтирана на определена височина, позволяваща ви да следите първо съдържанието на самия товар и второто, което е чрез измервателната техника да следите евентуално черпенето на подземните богатства от съответното находище и не само. Може да бъде обект от всякакво естество. Преминаваме към следващата функционалност на самата система, която се изразява с трекинга на хора. Тук нека да вземем предвид изцяло работата на територията на самия строителен обект. Като предварително бихме могли чрез нашата система да дадем динамични зони на работа и маршрути, според които трябва да се движат самите работници и изцяло според строителния график. Чрез поставяне на четци на различни точки, ние бихме могли да извършваме пълен контрол на местоположението на всеки един работник. Както виждате на изображението отляво, сме се опитали да създадем допълнителни динамични зони, т.е. ограничаваме движението на определена група хора върху определена зона. Бихме могли да ви предоставим информация в кой момент всеки един от работниците къде се намира и дали е в съответната зона. Мониторинг на работниците от гледна точка на това дали нарушават своите зони. Контрол върху движението на всеки един работник и служител. По този начин вие получавате информация, ако да речем група от хора са упълномощени да работят на третия етаж на самия строителен обект, а се намират на четвърти, вие имате възможността да осъществявате този контрол. Преминаваме към следващата функционалност, свързана с локалната проверка за местоположението на работника. Тази функционалност има общо с предходната, която преди малко коментирахме, именно свързана с самата проверка. Да допуснем, представете си един строителен обект, на който техническият ръководител не е постоянно там, т.е. неговото присъствие е динамично, присъства на различни строителни обекти, но при обход на техническия ръководител на самия обект, представете си, че на третия етаж на обекта вижда няколко работника, но всъщност не знае тези работници дали реално погледнато трябва да бъдат точно там или на коя фирма са работници, имайки предвид, че доста голяма част от фирмите работят с голям набор от подизпълнители. Имайки в себе си таблет или смартфон, на който предварително инсталирано мобилно приложение, той може да извърши проверка на място, като поиска тага или картата на дадено лице и чрез кода, който се разполага върху самата карта, да осъществи нужната проверка. По този начин дори може да отрази в програмата евентуално дадено лице дали спазва всички мерки за безопасност. Именно дали е поставил светоотразителна жилетка, като пример, каска и други. Отрезавайки нарушенията в самото приложение, чрез системата, съответният работник автоматично може да бъде санкциониран в края на месец или когато получава своето възнаграждение за неспазване на определени правила, строго определени правила. Вие също може да споделите вашия опит и реално да ни разкажете малко повече, ако имате такъв случай, и ще се радваме да ви отговориме, базирайки се изцяло на вашия опит. Преминаваме към един компонент, който е неизменна част от нашата система, а това е именно компонента охрана. Ние предоставяме възможността с нашия модул охрана да следим кой охранител кога е охранявал обекта, трекинг на самата охрана и създаване отново на мониторинг и на динамични зони за охрана. Както по-рано обяснихме за трекинга и контрола върху самите строителни работници, бихме могли да осъществяваме контрол и върху самата охрана.
Обход и маршрут на строителната площадка. Тук сме разгледали именно работата на самата охрана, чрез поставянето на контролничеци в определени точки и задаване на обход по предварително създаден маршрут през определени периоди от време. Ние можем да извършваме контрол върху това дали живата охрана изпълнява своите задължения по време на своето работно време или смяна. Показано на самото изображение една схема с няколко точки, на които самата охрана трябва да извършва своето чекиране. Системата Hezit предоставя възможността да се извършва и контрол върху доста други компоненти и неща, свързани с охраната и сигнално-охранителната система. А това именно са периметрова охрана, охрана на фургони, охрана на техника, охрана на отделни обекти или зони. Системата за периметрова охрана е доста надежден и ефективен начин за предотвратяване на неоторизиран достъп до охранителните площи. Също така спомага и за намаляването на риска от вандализъм, кражби или вреди. Тези системи са предназначени за инсталация във външни условия, особено подходящи са при осигуряване на сигурност на обекти, разположени на големи и отдалечени територии. Охраната върху фургоните. Да допуснем, че в част от фургоните се съхраняват скъпи строителни материали или горива за строителната техника. Ние ви даваме възможността да упражняваме и дистанционен контрол дори върху това. Охраната на отделните зони, както казах и по-рано, има възможността за създаването на отделни динамични зони за самия строителен обект. Преминаваме към един от последните модули на системата, но разбира се не на последно място. Това са така наречените подвижни терминали или свързани изцяло с времевите изнесени обекти. Функционалността на подвижните терминали е абсолютно същата, която разгледахме до този момент, с единствената разлика, че оборудването е мобилно и може да бъде местено на различни обекти. Тук има една допълнителна опция, че ако допуснем, че на определен обект няма изградена инфраструктура, имайки предвид електричество, интернет и така нататък, ние може да ви предоставим отново в пълния си състав мониторинга и системите, които предлагаме за мониторинг на строителните обекти, с GPRS комуникация и автономно захранване на самото оборудване. Това се изявява като един от допълнителните плюсове и по този начин, дори ако не разполагате с такъв тип инфраструктура, отново да осъществявате контрол. Допускаме, че към момента фирмата изпълнява поръчка, свързана с рехабилитация на определен пътен участък от републиканската мрежа, която е изцяло, да кажем, в полето, без нужното електричество, свързаност и така нататък. По този начин, чрез нашите мобилни терминали, ви даваме възможността да упражнявате изцяло пълен контрол на техника, работници, технически ръководители, абсолютно всичко дистанционно. Ще завършим с нещо, което може би се явява като най-голямото предимство на нашия продукт. Именно това е свързано, че системата, която предлагаме ние, е централизирана и позволява упражняването на контрол на изключително голям брой обекти от една точка. За какво говорим? Ако допуснем, че вие разполагате с 30 обекта на територията на България, контрола може да се извършва освен локално и централно, независимо къде е седалището на вашата фирма. Да допуснем, че това е град София. От София вие може да упражнявате контрол върху абсолютно всеки един обект на територията на България и не само. Както казах по-рано, това са нашите контакти. При въпроси ще се радваме да отговорим на тях. Ще направим всичко възможно, така че да ви дадем пълна информация за това какво нашата система може да ви предостави и в каква полза може да бъде тя за вас. Благодаря ви за вниманието. Това беше представянето на продукта Hezit Build. Благодаря още веднъж за отделеното време и ще се радвам на обратна връзка от ваша страна.